Добър ден и поздрави от колежа по туризъм Асен Златаров, град Бургас. Аз съм Цветан Христанов и имах честта удоволствието днес да проведем практически занятие по технология на кулинарната продукция. Приветстваме всички бъдещи кандидат студенти в колежа по туризъм Асен Златаров. Ще избрат тази насока. Това е едно добро място, добра оборудвана база. Може да получите отлични знания, увереност и да станете добри ръководни кадри в българския туризъм. В българския туризъм има нужда от дисциплинирани, млади, талантливи менеджери. Желая ви успех, бъдете живи и здрави!